Здравейте! Днес ще ви покажем как да сглобите и да използвате новия комплект за поставяне на живо цвете в балон. Първо трябва да сглобите самия комплект, вземете помпата и поставете на крайника в долната й част. Сглобили сме помпата, сега вземете пластмасовата тръба и поставете маркуча в долния й край. В комплекта ще намерите и гумен пръстен, който трябва да поставите на пластмасовата тръба. В горната част поставете пръстена от външната част. Комплектът е вече сглобен и е време да изберем цвете, което ще поставяме в балона. Днес ще ви покажем как да поставите ето това цветенце. Изкуствено е, може да изберете естествено. Вземете контейнерчето, което е в комплекта, напълнете го с вода и поставете цветето или букета вътре. След като сме поставили цветето в контейнерчето, е време да го сложим и в пластмасовата тръба. Поставете го внимателно, като издърпвате синята пластмасова тръба надолу, за да освободите място в тръбата и внимателно напъхайте цветенцето навътре, така че най-горната му част да не излиза от тръбата. След като сме поставили цветето в тръбата, е време да изберем и балон. Може да използвате балони с диаметър от 30 до 40 см. Сега балонът трябва да бъде поставен в горната част на тръбата. Хванете гърлото на балона и го разтегнете хубаво около външната част на пластмасовата тръба. След което издърпайте гуменото пръстенче, така че да защипе гърлото на балона и при надуване да не може да излезе нагоре. Така, след като сме поставили цветето и балонът ни вече е готов, взимаме помпата, която сме сглобили, пъхаме на крайника в малката тръба и започваме леко да надуваме. След като сме надули балона достатъчно с въздух, е време да поставим и цветето вътре. Хванете тази синя тръба, която се явява и бутал, и започвайте да избутвате лекичко нагоре, докато цветето и контейнерчето не попаднат в балона. След като сме поставили цветето и контейнерчето в балона, е време да освободим това пръстенче, гуменото, което придържа долната част на балона. Освобождаваме го и издърпваме балона нагоре, за да може да обвие контейнерчето и да се затвори. Така, балонът трябва да обвие долната част на контейнерчето и имаме вече готово цвете в балон.